Hunter Production и Top Video Records представят Чакали. Ora je na ora da mi uvijete moje te. Amen. Главните роли: Уилфорд Примли, Джак Лукарели, Джералд Макрейни, Джеймисън Паркър, всеки да вземе по една униформа, Джини Уилсън и други. Agarra sus cosas, vámonos. Музика Пол Чинара. Оператор Стив Яконели. Ей, Кони! Кони! Идват! Да вървим! Да вървим, момчета! Сценарий Денис Прат. Режисьор Гари Грило. Ей, какво правите? Вие сте арестувани. Наредете ги. Хайде! Кво има тук? Моля ви, сеньор. А това какво е, а? Не! Не, амиго! Той ме поряза. Господи, той ме поряза. Намери го тук съвсем случайно. Разбирам. Мъж около 20 годишен, погребан на 2-3. Влажен гръб, вероятно е бил нападнат отзад. Няма документи, няма пари, нищо. Ти какво очакваш? Горкият човек. Ами, аз ще се оправя тук. Добре. А, Дейв. Ние отиваме на мачовете този уикенд, нали? Не, този уикенд не. Хайде следващия.
Отказваш ми среща. Добре тогава. Дейв? Джейк? Имам нужда от настригване. Да. Той е толкова развълнуван. Цяла седмица се приготвя за теб и направо ме подлуди. Я по-бодро. Първото, което ще направим днес е да отидем на лов за лъвове. Планирали сме и ходене за риба. Ще правим и планински преходи. Още ще къмпингуваме. Ще трябва да ни насечеш дърва. Изобщо програмата е доста наситена. Веднъж изкарах една такава ваканция. Наистина? Да, в един летен лагер. Ние решихме, че след като работиш така интензивно, ще искаш и почивката ти да е интензивно. Аз работя интензивно? Да. Ей, внимавайте. Извинете. Не мога да повярвам, че си тук. Е, тук съм. Ако не бяха кактусите, щяха да реша, че сме на Луната. Шегуваш ли се? Виж колко е красиво. Виж? Да, за един гущер може и да е красиво. За гущер? Как успя да те убеди? Дейв не ме убеждавал в нищо. Аз го убедих. Мястото идеално за отглеждане на деца. Чакай само да опознаеш града. Града? Тук има град? Има ли хора в този град? Да не би да искаш да вдигнеш някой небостъргач тук. Това не е лоша идея. Ще направя състояние. Огромно. Джо, много обичаш да ме дразниш. Много. Моля, покажете шофьорската си книжка и документите на колата. Какъв е проблема? Вие ще ми кажете. Да, сър. Калифорния? Излезте от колата, моля. Сложете ръце над главата. Обърнете се. Пили ли сте? Не, сър. Ще видим това. Вдигнете си левия крак. Хайде. А сега хоп. Хоп. Казах да подскочиш. Ще ти го върне. Дейв, радвам се да те видя. При вас нищо не се е променило. Ти ще си добра с мен. Върни се тук. Тази тук пречи ли ви? Стой тук. Разбрали? Ясно?
Harley Shep's outside. Така, Харли, Шеп е отвън. Изкарай всички и започвайте да товарите. Разбрано, Джейк. Какво е станало с лицето ти? Порязах го. Боли ли? Да. Никога, никога не докосвай тези жени. Разбрали ме? Защо никога не се миеш? И изчисти тази свинщина тук. Господи! Чичо Уорнър! Искам да се запознате с Джо Кейс. Джо, това е Чичо Уорнър. Той е най-добрият в цялата страна. Не, слушай, Джо. Приятно ми е да се запознаем и на мен също. Това е MP. Благодаря. Добре ли си? Да. Добре съм. Леко, леко. Джо, по-твърдо. По-леко. Дръж го, Джо. Леко. Леко. Хайде, успокой се, Емпи. Какво значи Емпи? Мозъчно повреден. Джес, ело тук да видиш това. Какво мислиш? Харесва ли ти тук? Красиво е. Може да е той. Чакай да видя. Знаеш ли, влачи си задния крак. Може да се наложи да ходи на каньона. Дойде тук преди седмица и уби едно от телетата на Марвин Глен. Това е необичайно за планински лъв, нали? Прекалено е стар, за да ловува или просто обича телешко. Дръж го, дръж го. Добре ли си? Прекалено близко сме, Дейв. Това проблем ли е? Опасно е на ком по тези места. MP може да създаде проблеми, ако се наложи да ускорим темпото. Вижте, аз ще отида до вашето място и ще се съберем там. Сигурен ли си? Напълно. Ще направя снимки по обратния път. Приятно прекарване. Тръгваш в грешна посока. Ямлъквай. Хайде, MP. Ти.
Господи, каква мръсотия! О, Господи! Господи! Намерих я! Ти кой си? Къде си? Тука, насам. От тук. Не дей. Какво има? Бягаш от мен? Не ме ли харесваш вече? Почти я бях хванал. Дръжа. Не, спри! Какво си мислиш, че правиш, като ме крещиш името? Where? Back down. Къде? Ей там, тръгна след него.
но той се скри. Не успя да ме види. Имай късмет да ме лъжеш. Не те лъжа. Погребете я. Дейв? Здравейте! Какво е станало с теб? Какво има? Джони, се разтревожихме за теб. Джо? Какво се е случило? Полицията, инспектор Лендър. Да, госпожо? Ей, Тоби, шерифа тук ли е? Да, тук е. Добро утро, Мич. Това е един мой приятел. Джо? Сър? Шериф Митчел. Инспектор Уиглър? Мислях, че си свободен този уикенд. Да, сър, свободен съм. Джо е станал неволен свидетел на убийство. Какво? Седнете, господин Кейс. Кажете ми, какво точно сте видели? Джо? Млада мексиканка. Хей, Били. Здрасти, Дейв, как си? Криво, ляво. Кафе? Уилър застреля момичето. Какво? Той я уби. Видях го. Глупости. Джо, даваш ли си сметка какво каза? Той е полицай. Готови сме да вървим. Да, добре, Тоби. Можеш ли да се погрижиш за това веднага? Ще съм ти задължен до чуване. Да. Благодаря ти. Те бяха тук. Застрелях я там. Аз самият бях зад храстите.
Довлякоха я тук. И тук някъде се е заровили. Да не би да стъчкувате. Тук няма нищо, Джо. Напротив, аз видях как убиват човек. А вие не правите нищо. Не точно, господин Кейс. Вярвам, че сте видели нещо. Но все пак тук сте отскоро. Сигурен ли сте, че не сте сбъркали мястото? Сигурен съм, тук беше. Нали, Джейк? По дяволите, Джо. Ти знаеш за какво говоря, нали? Аз не ви познавам, господине, и не знам какъв е проблема ви, но вие сте на път да направите голяма грешка. Ти, кучи син. Джейк! Успокой приятелчето си, Дейв. Успокой се. Хайде. Анде. Коби! Да, сър? Ти остани тук и си отваря очите. Искам никой тук, докато не се върна с помощ за разследване на мястото още веднъж. Да, сър? Дейв! Да, сър? Погрежи се за приятеля си. Добре ли сте, сър? Добре. Господи, Джейк, доста се изнерви от Тония Май, а? Защо беше това? Защото ме нервира. Без да съм особено проницателен, това го видях. Много си твърдоглав. Точно това те бях помолил да не правиш. Аз исках реакция и я получих, нали? Да. Нали трябва да посочи някого, може той самият да е убиец. Да. Ако изобщо има убит. Какво мислиш, ако съм прав? Видях го как реагира. Да, но може би той просто не обича да го посочват като убиец. Джек, между другото, какво прави снощи? Оправях колата. А, да. Искаш да я купиш ли? За какво ми е тази гробница? Едва върви. Трябва да си взема шапката. Добре, ще се видим вътре. Дейв! Да, сър? Имаш ли малко време? Да, сър. Твоя приятел не е някой лъжец, нали? Не, стабилен е. Работил съм с него в Лос-Анджелис. Значи е Чинге? Беше. От дяволите. Какво каза Джейк? Че не е бил там и аз му вярвам. А къде каза, че е бил? Чакай, нали ти казах, че му вярвам? Твоят човек не е някой куку. Явно е видял някой там. Но това не е било Джейк Уилър. Сега ще отидем да хвърлим още един поглед на мястото. Ако трябва да копаем, ще копаем целия район. Но ти дръж твоя приятел на страна от Джейк. Разбрали ме? Разбрах. Благодаря ти, Мич. Какво по дяволите става тук? Нищо не става. Само това не ми казвай, Дейв.
Виждам как един от твоите колеги убива невинно момиче, а шефът ти казва, че всичко е наред. Абсолютно сигурен ли си, че това е бил Джейк Уайлд? Да, сигурен съм. Той беше. Нека отидем пак там. Моля те. Стига, Джо. Значи аз виждам как убиват някого и тук никой не прави нищо. Не, защото трябва да пазим Джейк от постоянните ти нападки. Глупак. Дай ми ключовете от колата. Ти си глупак. Здрасти, Джо. Уорнър? Ако тук има нещо, Уорнър ще го намери. Къде за последен път видя тялото? Я чакай. Тук земята е мека. Може да копаем, но имам чувството, че някой го е правил преди нас. Сам ли бил? Да. Носил е нещо много тежко. Тук е почивал. Товарът си е сложил тук. Спушива цигара. Изпикал се. Thank you.
Това е дете. Може да е някъде наоколо. Уорнър, няма да го изпуснем този път, нали? Не, ако освен ако не е прелетял. Доволен ли си? Доволен съм. Какво ще правя? Намерих я. О, не, не. Джейк? Джейк? Джейк! Стой, полиция! Той е един от тях. На колене. На колене! Ръце на тила. Ръце на тила, казах. Чули ме? Пръстите, ето така. Точно така. Вие сте арестуван. Имате право да не отговаряте на въпроси. Всичко казано от вас ще бъде използвано в съда. Джейк Луър е убил това момиче. Кажи го! Имате право на адвокат, не сега, Джо. Кажи го. Ако нямате пари... Той уби, нали? Съдът ще ви назначи адвокат, Джо. Аз го видях. Аз мога да ти помогна. Джо, не сега. Ти не искаш да те обесят, нали? С мен ще говорите ли? По дяволите. Джо, стига вече. Стига. Джейк Луър ли беше? Хайде, ставай. Хайде да вървим. Всички да се легнат. Куче си ми. Да се махаме от тук. Уорнър, как си? Добре. Давай, давай, да се махаме. Давай, навън! Добре ли сте всички? На мен нищо ми няма. Е, какво мислиш? Излиза, че твоят приятел е прав за някои неща. Той е абсолютно сигурен за Джейк. Дейв, Джейк е наш колега. Давам си сметка за това, сър. Той не е кой да е. Знам. Знам. Чуй ме, той греши за това. Абе, стига, бе. Джо, той се кълне, че ги е видял достатъчно ясно, за да ги идентифицира. Сега Джейк има ли алиби за времето, когато стреляха по нас? Да, вече проверих. Знам къде е бил. Ако това момиче имаше сини очи и руса коса, целият участък щеше да я дигнат под тревога. Ако това момиче имаше сини очи и руса коса, може би щяхме да знаем коя е тя. Някой щеше да я потърси. Тя щеше да е част от една дозина убийства, които разследвам, а не част от няколко стотин мексиканци, които намираме всяка година. Да, но аз знам убийца. Поне на тази жертва. Разбрах само, че аз искам да бъда сигурен. Това е. Аз пък искам той плешив гътняр да отиде където му е мястото. Аз също, само че трябва да го направим така, че да не го изпуснем. Добре, е тогава. Thank you.
О, здрасти, Мич. Здрасти, Бел. Джейк, къщи ли? Не, излезе току-що. Ами, той ми каза, че може да ми продаде тази стара кола. Имаш ли ключ да се опитам да запаля? Няма да успееш, Мич. Той ни е пипал от месеци. Да, глупо е да опитвам. Благодаря ти, Бел. Няма нищо. Не, нищо подобно. Просто съм малко уморен. Да. Май наистина си уморен. Валери, хайде, ако обичаш, се размърди, отиди да се погрижиш за онези маси. Тя се грижи за мен сега. Има достатъчно за всички.
Защо жените винаги държат да задумят един мъж? Не винаги, на теб да не ти е лошо, ще се оплакваш. Не, не се оплаквам. Само да си посмял. Просто мисля, че семейството дава стабилност на един мъж. Хайде де. Мъжете са вечно не наиграли се. Ами да си поиграем тогава. О, миличък. А утре ще го вземеш със себе си. Нали? Не знам. Не мога да извадя Уилър от главата му. Обичам го, но не мога да му се доверя. Господи Джо, съжалявам. Okay. Няма нищо. Ако не ми вярваш на мен, а аз наистина го видях, тогава има ли някой, на когото можеш да повярваш наистина, приятелю? Помисли върху това. Здрасти, Джейк. Здрасти. Много добре изглеждаш, Мейбъл. Разкарай се. И кой каза? Че ще срещнем няколко звезди от Холивуд. Холивуд? Можем да я пробутаме на Фани. Той си търси нещо. Фани, нещата, които прави той, можеш да ги правиш само веднъж. Искаш ли да ги прибориш? Всичко е там. Мислете му, ако не е. Тук е Санчес от граничния патрул. Може ли да говоря с инспектор Бюкенън, моля? Някой си Санчес търси Бюкенън. Били не е на работа тази седмица. Кажи му, че може да го намери вкъщи. Бюкенън не е на работа тази седмица, но можете да го намерите вкъщи. Сега ще ви дам номера му. Санчес огледал наоколо и засякал някакъв спорязано лице. При една поликлиника на 2 мили от границата. Он е се държал толкова съмнително, че един от патрула го проследил до паркинга и записал регистрационния му номер. Но той ни отведе до едно гробище на колина няколко мили от тук. Огледай наоколо. Аз ще видя дали не мога да намеря някой по-главен. А колото я продадохме на един от нашите работници, Кони Болдуин. Очевидно още не е регистрирал. Да знаеш случайно дали е вече тук? Не знам, не мога да проверя.
Ей! Ей! Това е той! Дейв! Къде отиде по дяволите? Ето го. Ей, да не сте полудели! Така, тази сутрин имаме много неща за разглеждане. Елате насам, ако обичате. Елате насам. Пусни момичето! Пусни го! Пусти ме, намира! Пусни момичето! Не, Джо! Ела тук! Ще я убия! Ще я убия! Това е сестра ми! Ей, ти със стола! Разкарай се оттам! Махни се! Влизи в колата! Мърдай! Хвърли оръжието, иначе ще я убия! Ето, остави го! Дяволите! Знам къде отива. Къде? На границата. Закарай ме на границата.
Какво по дяволите става, Хоби? Ще водя мама на зъболекар. По дяволите. Отстъпете малко. Моля ви. Искам да имам свободна линия. Хоби към границата. Чакай, Джо, стой, нямаме право да отиваме там. Кога мислите, че ще се върнете? Около полунощ. Добре, ще ви чакам. Ето кафе. Благодаря. Бюкенън? Да, скъпа. Пази се. Не се притеснявай. Обичам те. Аз също, скъпа. Казва, че не знае. Кажи му, че едно момиче е било убито и че мислим, че тя е била с неговата група. Кажи му, че е била застрелена в гръб. Казва, че нищо не знае. Иска да работи като родителите си и това е. Виж, кажи му още веднъж. Била е убита в гръб. Най-хладнокръвно. Джек, изплаши ме. Мога ли да ти помогна с нещо? Къде са другите? Отидоха да купят бира. Ще се върнат. По-добре ще да си вървиш. Страх ли те е от мен? Не. Моля те, недей. О, извинявай. Няма нищо. Само си върви.
Помоли ме пак. Моля те, върви си. Не. Само исках да знаеш, че ако ми се прииска, винаги мога да дойда тук и да правя с теб каквото искам. Está cerca de aquí. Vamos. ¿Quieres morir? Къде водиш жените? Здравей, Хоби. Дейв се обажда. Дай ми Мич. Ами той не е тук. Потърси ли го от тях? Да, но никой не отговаря. Добре, слушай ме сега. Много е важно. Кажи на Мич да ме срещне на 6-та и Стоун в квартал Лома. 6-та и Стоун. Квартал Лома. Записа го. Друго има ли? Не, но Хоби, не искам абсолютно никой да научи, че съм се обаждал. Разбрали ме? Разбрахте. Нещо друго? Не, само предай съобщението на Мич. Добре. Кой беше? Дейв предаде съобщение за Мич, но каза на никой да не казвам. Тогава си опича акъла. Телевизорът не работи. Сякаш ми е за първи път. Къде отиваме, скъпи? Да си събирали нещата? Jake.
Джейк, аз тука няма да остана. Идвам с теб. Спомняш ли си, като каза, че когато дойде време да се махаме, ще бъдем заедно? Ах ти, копеле! Мануела, трябва да видя Мич. Благодаря ти, Мануела. Моля те, извини ни сега. Влизай, Джейк. Не е ли малко късно за гости? Ами, ти не вдигаш телефона. Добре. Давай по същество. Ти си убил онова момиче, това ли е? Да. Кучи син. Е, случва се. Как можа да ти се случи такова нещо? Виж, нямам време за обяснение, обличи се, чака ни път. Никъде няма да ходя с теб. Бюкенън и неговото приятелче в момента отиват към лома. Остави ги на мира. И какво предлагаш да направим тогава? Какво предлагаш? Бягай. Бягай! Направихме доста пари. Взимай ги и бягай. За Бога, ти си убиец. А ти си глупак. Не ми говори. Ти искаше парите, нали? Искаше да станеш богат и през цялото време знаеш какво става с хората. Знаеше. Да. И сега си мислиш, че ще си седиш тук, а аз ще оправям всичко, както винаги. По-добре ще е да ме застреляш. Ти вече си мъртъв. И без да се налага да те застрелям. Thank you.
Дяволите! Кони, къде отиваш? Трябва да изчезваме. Всички измряха, но ония кретен не ще да спре. Добре, съвземи се. Отивай там. Добре ли си? Да, да се махаме от тук. Хайде. Извади късмет. А ти никога не си имал такъв, Дейв. Никога. Разкарай се. С кого работиш? Мичел. На никого не можеш да вярваш вече, а? Приятелят ти си замина, мой човек. Дай да ти помогна.
С Богом! Докарай и другия тук и запали всичко. Господи. Дейв. Не мога да се върна в тази празна къща. Prefiero que te entregues tú. Me iba a ir, pero no pude. Къде е? По-добре не дей, ще те убие. Погледни ме. Дейв, ти вярваше. Твоите хора се бяха изпокрили, а след това го очистиха.
Къде е Уилър? Отиди в кантона Палома, питай за един мъж на име Ромо. И се пази. Джо? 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 Дейв го няма вече. Каквото и да направиш, нищо няма да промениш. Напротив, ще променя. Правя го заради себе си. Добре ли си? Добре съм. Как е Джес? Има силен характер. Ще й трябва. Къде отиваш? Ясно. Имаш ли нужда от помощ? Не. Добре. Пази се. Искам Джейк Уилър. Какво? О, дяволите! Целият свят трябва да се извърви при Ромо. Къде е Джейк Уилър? Не идват насам. Ще бъдат тук след няколко минути. Да вървим. Махай се от тук.
Аз те мислех за умрял. Какво искаш? Превод Борил Манчев. Текста четох артистите Венета Зюмбюлева, Стефан Димитриев, Пламен Захов. Тон режисьор Бойко Асенов. Chasing rainbows.
Searching.